лодки. Янко, виж, най-новото. Дай да видим лодките. Огромна промяна от тази, която направих аз. Нали така? Много сте добри. Я да видим Илия. Саваната. Саваната как протечи. Саваната как протечи. Новата картина на Сани. На Сани. Която е драсканица. Която е драсканица. Та си убила тока от китарата. Да. И това е сигурно малката звезда, която... какво има тук? Какво има тук? Какво има тук? Страшно нещо. Я да видя. Стивън. Какво направи? Я дай. Какво нещо? Ма тайният подпис не е на картината, а на статива. А я да видим тук какво става с Климо. И той слага подпис. Ама не, то подпис се слага на картината, това ще бъде нищо. После ще го опаковаме. Като Христо Явашев. Да, чакай там, какво драскаш? Ма това е реклама на Фабер Кастел. Кога се появява тайния? Като светниш. Като светниш. И така. Сега, последно. Стивън да обясни картината. Елате да видите на Стивън картината. Да кажете каква е. Къде е малкото дъще? Кажете. Елате да си изкажете за на Стивън картината. Моля ви се. Хайде, да не викам. Да не викам. Какво представлява? Харесва ли ви? Какво представлява на Стивън картината? Климо. Някакъв шок. Ами на мен това е някаква планета, където без... Ама ние откъде я гледаме тази планета? Ами това е през совалката. От кой прозорец? От совалката. От совалката? И самолетът е много нагоре, чак до земята. Така, Сани да каже какво мисли за картината на Стивън. Как гледаш, Янко? Хайде, Сани, ела да видим какво мислиш за картината на Стивън. Откъде поглежда той тази планета? Аз мисля, че от... Янко, нещо в космоса има и той го гледа. Откъде? Ами от някоя ракета. От ракета? Илия, ела да ми кажеш откъде гледа Стивън неговата картина. Или от совалка гледа. Какво? Откъде поглежда тази планета? Аз мисля, че от совалка. Хора. От совалка. Я, чакай да чуем мнение. От совалка? Ма тази совалка дървена ли е? Тази совалка дървена ли е или американска, или българска? Или на Стивън я произвел? Каква е совалката? Кажи, Стивън. Откъде виждаш планетата? Ще ви задам един въпрос. Да. Тук къде? Тук кога е? Така, да. Тук е през светло. Да, през деня. Браво! Така, добре, много добър въпрос. 1967 година. Това годината на бащата ли е? Ела да видим сега. Саваната на Илия. Ама не да я обръщай обратно. Саваната на Илия. Елате да ми кажете какво е това? Какво? Яка грубостия. Ма не, вие, ваше мнение. Сани, казвай. Аз мисля, Кажи. това е някаква гора и с жирафи. Гора или савана? Савана. Къде живее жирафа? Не. Къде? Това е на зоопарк. Сериозно? В
Добре. Елате да видим сега на Сани новата картина. Това звезда ли е? Къде? Звезда ли е? Къде е? Това ли? Не, това общо. Фигурата в средата. Да. Звезда? Българска или международна? Не знам. Не знаеш? Стивън, каква е звездата? Жълто, оранжево, червено. А? Снима ли с ушите? Аз ти имам тогава там да нямам. Кали му се е осамотил. Или дава да му се пипа картината. Не дава да му се гледа. Накрая ще му анализираме всичко. И за сега, за момента. Добре, анархия.